Здравейте! Аз съм Ваяна, а вие сте с Teen Space. Когато комбинираме две неща, които много харесваме, понякога резултатът не е много добър. Така се случва и с някои наши любими звезди. Обичаме ги по-отделно, но не ни се иска да ги виждаме заедно. Не, че някой ни пита, но ето няколко двойки, които според мен не трябва да си дават втори шанс. Ето един много пресен пример за две влюбени гълъбчета, Робърт Патинсън и Кристен Стюарт. Тези двамата, които участваха в Здрач, накараха милиони да повярват в вечната любов. Вечна, колко да е вечна? Цели 3 години! Цели 3 години изкараха тези двамата, което си е доста очудващо за Холивуд. И накрая, можете ли да повярвате, миловидната Кристен изневери на Робърт с режисьора на Снежанка и ловецът Рупърт Сандърс. Представете си какво е това нещо, Боже Господи! Понеже насякъде се говори, че ту се събират, ту се разделят, или вече съм се объркала тотално, очаквам някой от двамата да си признае истината, дали са заедно или не. Дано не са. Очевидно е, нали? Тези двамата си остават символ за нездравите връзки в Холивуд. След побоят, който Крис Браун нанесе на Риана, раздялата беше неизбежна. Но много ме озадачават слуховете, че тези двамата ще се съберат отново. Абе, Рианче бе, не разбрали, можеш и повече. Или поне го заслужаваш. Аз имам един съвет към кънтри певицата Тейлър Суифт. Иха! Тя е страшна сладорана, но трябва, честно казано, да го кара по-полека с песните, посветени на бившите гаджета. Имам предвид един конкретен случай, инволващ старото и гадже Джо Джонас, с който всъщност бяха доста сладка двойка, но по неясни причини Джо реши да сложи край на връзката им. Раздялата се оказа доста драматична за тези двамата, след като се разбра, че певецът от Jonas Brothers е скъсал с Тейлър по телефона само за 27 секунди. Кой разговор трябва 27 секунди, бе, момичета? Ето, с такива момчета никога не трябва да излизаме. Е, това бяха звездните идоли, без които не можем, но и не искаме да виждаме заедно. А вие, ако се сещате за други звездни двойки, които не искате да виждате заедно или са разделили вече, пишете ми коментари тук, долу, в кутийката или както се казва там. Чао за сега!